Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. Освен това, в този момент съм нажил във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay, така че линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. Човек! Ей, тука умря Трацимир! Беше излязал и след това изчезна. Хора, добре, загубихме Трацимир. Как е успял да прескочи парапета? Ама не знам дали го е прескочил, не знам какво е станало. Каква е тази жена? Ето тази е откраднала от Трацимир. Виж го! И това! Ходи по стъпките на Трацимир. Защо заспа на терасата? Майко, майко, горкото детенце. Човек, ама виж, всички са умрели в къщата. Това тече, този си спи тука. Свалихме му леглото, хора, на първия етаж, защото този не може да си за постълбите. Или тази, чакай, вещичка беше, тази. Да. Няма да излезе да си оправиш мивката. Ще си оправя, чакай да сваля детето. Че и това ще го загубим. Водата е по-важна. Не, това трябва да бъде щастливо. Ма ти ще натрупаш сметки. Бате, как смърди, няма да го пипаш, не го пипай. Гушни го, бе! Така, я да видим дали ще го свали. Че по принцип нещо не ми да... А, добре. Сваляме го. На вторият етаж не. След като се научи да се качва по стълбите тогава. Добре. А сега трябва да му направим храна, защото е умрял от глад. Да речем ето такива филики ще му направим. Стой тука сам. През това време жената отива да поправя. Бата, гледай как бърка в тази мивка, майко. Дали ще я поправи или ще я повреди още повече? Като гледам какво прави, май ще я повреди. Тя пипа се едно и без ръце. Аз не знам защо слага... Не мога да видя какво е. Чакай, Айде още малко! Ма защо бърка в мивката с него? Защо се опитва да бръкне вътре? Един бог знае. Надали ще го прави някога така? Ао, оправи го, готово. Поне спря да тече. Чакай сега да си оправи и това тука. Да. А, отиде при детето. Чакай, направи ме ядрето. Не бе, не ти бе. Не яш ти бе. Спри бе. Дай за детето, бе. Спри за детето. Животно мръсно. Така, остави го така. А, ето. Ела да ядеш детенце. А то си извади друго. Откъде го извади? Нищо. Ще отида да изям това на масата. Понеже е прясно. Добре. Ние трябва да изкараме това отвън. Тук се насъбраха пак доста такива. Ще изкарваме пари. Майката е на работа. Я да видим от какво се нуждае детето. Не искаме това да го загубим. Спи му се и има нужда от баня. Добре, лягай да спиш. Монстър, предлагам да купим една вана за детето. Какво ще кажеш? Взимай леко. Така, къде са ваните? Ето тук, най-евтината, разбира се. $350, това ще ми свали кожата. Взими бебешката, бе, брат. Е, това е бебешка, то няма по-евтина. Чакай. Не, защото всички, които съм гледал, са съседто, тази с краката. Тази тук? Или другата, до нея. Охо, те са по 5-600, не, никакъв шанс. Ей, тук ще я сложете така, добре, идеално. За да можем да го изкъпем, че не искаме да ни смърди. Са няма да мога го изкъпиш и ще видиш. Ами ще мога, само че преди това трябва да дребне. Що не направиш малко деца и с другите членове в семейството? Защото те си нямат мъже. Намерим! Ами тази едната имаше, само че аз, докато събирах парите, няколко пъти го отрязах. Да не говорим, че Владимир си е в къщата. Винаги е свободен да направи някоя детенце. А виж го! Чакай! Стой! Премести се от леглото, за да спи във ваната! Ти сериозен ли си? Това е нещо, което аз бих направил. Тази спи на масата, този спи във ваната. Има ли един нормален в това семейство, моля? Ма защо да са нормални? То, нормалното е скучно. Какво е това петно? Айде някой да го изчисти, Владимир, моля ти се. Някой се е да пика. Мъжът не трябва да чисти в къщата, никога. Жените са направени да са слуги. Ето. Не, бамс. Ама човек... Как ще мучиш Владимирчо да чисти тази урина, брат? Ти оти си. То не е урина. Той тук главата на къщата, урината ще чисти. Или добре, каквото и да е. Каква глава на къщата? Той изкарва най-малко пари. Няма значение, той е единствения мъж в къщата.
един мъж направо... Чай са, не ми казвай, че пак ще си легнеш във ваната. А, окей. Какво прави? А, отиде да чисти още, виж! Той сам си знае вече! Отивай чисти! Той е между другото най-полезният в цялата къща, макар и най-малко това понимание. Бебе, това, защо му... спи с качулка? Има ли значение? Ами... Това му е пижамката. Аз бих умрял от жега с такава пижама. Е, не знаеш какво време е, там може да е някаква късна есен, ама тук гледаме пролет. Не, то по принцип каквото и да е време, аз парно няма да сложа и ще умрат от студ. Изчисти масата! Това натиснах да прави, само че жената спи все още. А Владимир си взема среднощен басейн. Може да те питам, защо като си почва едно нещо, не го довърши с един човек? Всичко. Ами, мислех, че съм с Владимир, обаче без да искам съм превключил. Окей, ще го изчиста с Владимир. Ето така. А, нека да, на тази го отложим. Една година да излезе от ваната. Да, няма, няма. Всички спът, тази е на работа още малко и ще ни донесе доста пари. Тя е на $35 на час, така че да очакваме доста кинти. Няма да е зле малко да ги ущастливиш, защото гледай ги всички са тъжни. Как да ги ущастливя, брат, като... Еми, да карай ги да правят нещо забавно, да изчисти ги... Добре, добра, айде, къпем ги един по един, ще ги правим щастливи. Нали масата щеше да събереш, бе? Е, изчистих я, това тук ядене става за... А, чай, това не става за ядене. Аз си помислих, че това е ядене, ама добре. Къпем се, чистим масата и ги правим щастливи. Ай, тук има. Пасе, само аз не забелязах какво правеше Владимир във банята. Какво правеше? Как се му дръсваше, лекичко, е, сега ще го видиш. И чакай няколко секунди. Още няколко, още няколко. Добре, гледай нещо друго, аз ще ти кажа като почнем. Той се отчаял от живота. Аре, бе, умори ли се вече, айде направи го пак. Кашля? Помислиш, или плаче? Поправи, плачеше май. Бе, виж го, че е червено това отгоре, бе, той не му трябва да се къпе, той е болен от нещо. Болен от нещастие и без париче. Не от безпариче, има пари. Ти не ги Виж какво иска, от какво има нужда. Иска телевизор! Ти нямаш телевизор! Купи телевизор, защо нямаш телевизор? Стенен телевизор служи в стаята да има срещу леглото. Добре, айде ще купим телевизор. Е, най-накрая една свестна покупка да направиш. Не забравяй и диван да сложиш. Даже нашко на втория етаж служи диван и телевизор. Да, хайде вторият етаж ще го правим стая за забавления. Пека или диван? Добре, $180. Ей тоя. А, малко е малък, служи поне за трима да се събират. А, не, какъв розов, бе! Но не розов! Так, ето, не, стой! Красен е. Ето ти бяло. Не, така не изглежда добре. Я черничок. Ето, черното най-удало. Най-удало, най-удало черното! Ето. Ето така. Служи. Така, и сега телевизор. А телевизора по-близо, защото аз по принцип, като съм късоглед, трябва да ми е на под метър, за да виждам. А, има един проблем. Най-ефтиният телевизор е 500 и прилича на Майнкрафт блокче. Еми, вземи то от другия. А, другия 1000, не, не, не. Е, такъв по-за дядо ми на село. Е, такъв ще купя пингвин телевизор. Не, не, дей, не, не, дей. Добре, той ще купя и така. Не, абе ти служи масичка поне под него. Добре, чакай първо телевизора. Ей, тази, тая е хубава, какво ще кажеш? Добре, ама служат пред дивана, бе, не толкова далече, още по-близо, пред телевизора, така, ето на кора. Така, и качваме телевизора горе. А, така, но обратно. А, чакай, трябва да го завъртим обаче. Опа, вече имаме телевизор! Аз служи едно цветенце с саксийка до телевизора и една картинка от другата страна. Знаеш ли къде ще сложим? Стой, ей тук може да сложим. Да, прекрасна идея. Само че това ми изглежда по-добре, ей така. Давай, служи само едно за сега, защото имаме друго нещо, което те питам дали може да вземеш. Виждаш и там върху камината има някаква статуетка. Да. Много при картинките. О, гном! Служи то, купи го то гном. Не, не, гном, туалетна хартия е това! А, виж това, дето е като шерек с зелена брада. Това е някакъв пазач. Я вземи него, купи го, искам да видя. Я, не, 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 на масата го прой да го сложиш. Не, не може върху масата. Аз са гноми за градината, нали? Да, да го сложим до басейна. Не, не искам гноми да има ужас. Добре, няма да има нищо тогава, защото имаме $68, трябва да пазим пари за храна. Васе, Васе, дори гроб няма да има трансимир. Ама ние не знаме какво стана, той просто изчезна! Опа! Жената се прибра и ни донесе $280. Ау. Ето, ето какво пише! Ето какво пише, че се е случило с него. А какво? Вери са ти детето! Ай, ес.
Това е била онази жена, тя е била от дома. Казах ти да ходиш да я нариташ. Взели са ми детето. Мога ли да си го взема обратно? Поне знам, че Трацимир е жив. Той не е умрял. Ако повишиш стандарта на живот, може да си го върнеш. Той е висок стандарта. Вижте, и жената плаче. Васе, имам идея как да говориш с нея. Как? Ами и другото дете да бъде нещастно и да дойде да го вземат и така ще я среща. Ох, ами нямаме контакт с социалните. Взели са ни детето. Не, че ще ти върна детето. Ще го върнат, аз ще се грижа за него. Да, то така става. То, погледи, то самите жители в зданието са нещастни. Тук всички са щастливи, виж. Да бе, виждам, даже детето ти е нещастно. Как може бебе да е нещастно? Ама то спи, то заради... Ама те забравят предишния ден какво се е случило, бе. Те не помнят какво се случва с ден нещастно. Тази какво яде, бе? Това на сърце, а торта? Виж, това е най-тъжното ядене на торта, което съм виждал за 2019 година цялата. Чакай, то е 2020 вече. Още не, 31-я, Василе. А чакай, ние го снимаме на 31-я, виж, ще го гледате на първи, браво. Да, не на първи, те ще го гледат малко по-натам. Добре, по-натам ще го гледате, хора. Мале, тата торта май не е хубава, ама ще изядеш, защото няма нищо за ядане. Хареса ми как не боцна нищо. Хареса ми как реве и яде торта, брат. Ма защо тя да реве? Погледни физиономията, виж колко тъжно е тортата, виж я. Да, тъжна е. Тя ще бъде тъжна още 3 часа. Окей, значи след 3 часа Трацимир ще бъде забравен, никой няма да го помни, всички ще бъдат щастливи. Въпрос, как определяш колко дълго време ще е тъжен някой? Еми не знам, тук така пише, още 3 часа. Васе, ти си крадец, просто открадни детето. Оу, да! Е, Владимир най-накрая да е полезен. Защо не почнеш фитнес с Владимир? Да го нацепиш и да ходи да разбие някоя къща и да открадне. Има фитнес 3, Владимирчо. Еми да го вдигнеш на фитнес 10, няма да е зле. Е, нямам с какво да тренирам, нямам тежести. А на него му се ходи до туалетна, чакай. Така. Мале, как се гърчи? Айде бе! Този каза на тази да стане, за да може той да спи. Чакай, коя е? И двете са с червени коси. Добре, да едната не е толкова червена, ама все пак. А тази си пробоеди са косата, мали не беше така и защо е цялата се едно е хвърлена в бук. Чакай, тя пак взе ваната тази. Добре, другата ще бъде в банята. Не може! Две жени не могат, могат. Тази заспа, няма да гледа. Не я гледай! Мале! Стресна се! Излезе. Когато няма къде да спиш и отиваш да спиш във ваната. Окей. Мале, тази стана много мръсна. Качва се на втори етаж. Сега май ще си легне на дивана. Такова предчувствие имам аз. Не, ще гледа телевизия. Вау. Mm-hmm. И ще заспи докато гледа телевизия, нали? Я да видим как предава този телевизор. Ултра HD, брат. Охо. Какво правят? Проверяват го дали има рак. Ма има! Има рак. Ще трябва да му направим операция. Още е в ранен. Айде, фърли бомба! Имаше мозъчен тумор, май. Добре, някой скоро няма ли да стане така, някой да се е наспал, а? Как може на всички да им се спи едновременно? Минус 5 долара. Брат, със сигурност имам пари за още едно легло, купувам още едно легло, за да се наспят като хората. Най-накрая. Купуваме ето това червенкото легло, ето тук. Тази жена какво направи? Направи сядане и го стави на земята, сериозно? Добре, давай, продължи сядането. А всъщност ти още не си го сготвила. Кълцай, пази пръстите, майко! Я да го забързаме, че тя май забрави. Видяхте ли я? Кръсна си пръста! Ау! Оп, а така, и си писа ламчетата тука, разбъркай. Все едно гледам как вещица бърка отвара човек. Какво си пуснал да готви? Не знам, но си резна пръста докато те нямаше. Ма какво готви? Нямам идея, тя си взе нещо от хладилника и си го готви, брат, виж. Домата е на супериш, кембечо. О, ще бе, моля. Човек, той изглеждаше като салата, а само направи на пихтия.
Не, аз знаеш кембе чурбане. На мен прича на баница в такава чиния. Така баница, бе. Какво? По-скоро и шкембе. И станаха на спагети. И станаха шкембе спагети някак си. С какво? С пашкембети? Спагети. Спагети, бе. А не сапа начос ли има това? А не с това е кашкавал май отгоре. И чипс. Чипс е, да, хрупка. Така не се прави чипс. Ми не знам. Тази се наспава ваната и отива да гледа телевизия. Виж, вече е хепи. Добре, гледай телевизия. Ти какво гледаш? Пак ли той го дават с рака? Гледах, даваха Доналд Тръмп. Футбол, браво. Гледай. Така, на тебе ако ти се спи, вече можеш да спиш тук. А за другите... Я да ги видим сега, какво правят другите. Тази се нуждае от баня. Добре, нека я пратим да се изкъпе. Само че във ваната. О, даже с балончета ще го направя. Добре, нека почистим тук. Това бебе още колко време ще спи, бе? Ох, почти се наспа. Трябва да го изкъпем след това и да го нахраним. Много ми е чудно как тази стана playful. В смисъл, тя да не се задоволява във ваната. Ако не виждаш какво прави, точно това прави по се. Да, с двете ръце като гледам. Странно. Ей, това си мечтая да ходи на Бали. На островите. Ама няма да се получи. О, получихме писмо! Какво ли е писмото? 100% са сметките. А, чакай. Това е пощалона? Ми не знам, изглежда ми много отчаяно живота. Мяза на Уверин малко ста, брада. Да. Добре. Леле, сметките са ни $500, аз имам само 13. Е, малко без ток. Какво малко без ток? То детето и това ще ни го вземат. И сега, хора, надявам се да имаме пари, защото искам свещичка да порасне. Стане голямо момиче да ходи да работи. Сега тази иска да гледа телевизия, няма да гледаш телевизия. Ще направиш шоколадова торта. За да може... Ама шоколадовата торта е $15. Лошо. Добре, ще съберем парите от цветята тук или там каквото са. Добре, излизай да събираш парите бързо. $43, супер. Сега, майката наспа ли се? Добре, да речем, че се наспава, събужди се. Отива да готви. А къде е свещичка? Тя е навън! Връщи се! Маре, да не изчезнеш! Някой ще те помисли за гущер, бе! Погледни се! Или някой от социалните ще те види как смърдиш и ще те вземе. Да. Чакай да направим торта. Абе, детенце, бе, ела тука, вътре. Преди тортата обаче ще я изкъпем, ще я подготвим. Само жената да не тръгне да яде от тортата, че ще я убия. Като знам каква е лакома, ще я нападна. Какъв подарък ще измислиш за $60 за рождения ден? Какво каза? Какъв подарък ще намериш за $60 за рождения ден? Брат, подаръка е тортата й. Абе, нещо тука е изгоряло. Хладилника ще се запали! Не! Чакай, с приготвянето! Айде, запали се! Бързо! Свещичка ще умре! Не гази във водата! Майчице мила! Бързо! И това трябва да бъде поправено! Защо не си намериш един електротехник да живее в тази къща? Ми не знам и аз. Ето, събрахме водата. Къде тръгна бе жена бе? Абе и другата вода ще събира тя. Погрижи се за това, ще гръмне тука, ще изгориме всичките. Добре, нека забързаме малко, че тази 3 часа... Не, монстре, лоша новина. И свещичка тръгна по пътя на брат си. Щом стигнахме до бъркането в туалетната, значи до социалните ще стигнем. Тортата е готова, чакай някой да ня нагъне. Изми си ръцете от туалетната преди да пипаш тортата. Чакай, аз ще изкъпя цялото дете, не се притеснявай. Добре, ето така, ще го изкъпем. Нека забързаме още малко процеса. Той отхапа от тортата, брат! Отхапа от тортата, без да съм сложил свещичка! Трябва наново да направиш торта, защото така няма да стане нищо. Трябва наново да направиш тортата. Да, знам! Защото гадното дете реши да яде. Букук по земята има. Да, знам, стой. Чакай да го изкъпем. Само внимавай как я подхвърляш. А, така. Давай. Капи. Поне тебе знаеме, че си момиче. Ей, той е с сини очи. Или така ми изглежда. Не знам. Абе, може и да с
Да, зелени, да, сини, някакви, не знам, цвета. Абе, има ли значение? Добре, дайте да го изкъпем по-бързо, че това дете изглежда, че скоро няма да излезе от ваната. А, готово бе, изкъпахме го. Супер. Стой, пак го хвърли във ваната. Има мухи в стаята. Защо? О, то е гладно, то е гладно. Чакай, чакай, чакай. Добре. Тази жена я пращам да прави нова торта, докато имаме пари. Моля ти се, този път не я яш! Да, наистина има мухи. Това тук изглежда, че се развалило. Тези трябва да ги разкараме. Да направим торта. Виж го бе, ма то прилича на момче. Чакай, тази къде тръгна? Не ми каза, че отиваш на работа. Не, излезе някъде. След като сготвиш това, трябва да почистиш. Хайде, моето момиче, слагай, а така. Оп, готова е тортата. Остави на масата. Не бе, защо в хладилника бе? Сега как да изкарам от хладилника, ми кажи. А, ето. Взех я. Не, защо? Парче! Да се отвори ресторан за торти просто. Продавай ги на парче. Пак отхапа парче. Не, нова торта трябва да правя, човек. Аз ще направя 3000 торти, докато се получи като хората. Ще обеднея. Его, Дон ми звъни, няма ти вдигни, имам работа, трябва детето да порасне. Имам писмо. Сметките, 570 долара, нямам пари си. Имам идея. И тя е? Направи няколко торти, направо да направиш да е възрастна. Съгласен ли си? Чакай, то всички започнаха да ръфат от тортата, брат. Ще направя с 1000 торти. Вижте, тя си говори вместо да я прави. Аре бе, жена. Добре, готова, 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 тук, тук, тук. Не бе, не, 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 в хладилника, сега ще... Добре, взем жена. Как се отваря? Отваряме. Стига си цъкава. А защо е отхапана? Направих цяла... А, ето я цялата, окей. Окей, така, вадим я от тук, моля ти се. Бавно, спокойно, без резки движения. Искам цялата торта да наредиш с вещички и кадното дете да порасне. Добре. Пак ти казвам, направи. Чакай са! Не, не, не! Къде там ще оставиш, бе? Какво правиш, бе? Какво прави тази? Добре, остави я. И сега! Ето го! Слагаме такива за рожден ден, 10 долара. Готово. Сега трябва да взем детето, нали? Айде сега да видим дали ще се получи. Владимир трябваше. Владимир спи, той ще пропусне рождения ден на детето. Интересно ми как детето ще порасне без да му е рождения ден. Духай! Аре бе, готово. Аре порасни сега. Пари! Отиви да работиш. Още два пъти ще трябва да порасне, за да... Ето го! Порасна! Ще го развием като... Креативити. Добре. Ще стане художник. След това... Genius, ще го направим гениален. Не, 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 мразя гениални хора. Не, типа, добре, арт, арт. Чакай, арт лавър ще го направим. Човек, един художник, знаеш колко пари ще ни носи? Да, дай. Айде. Готово. Иха! Момиче! Добре, вече поне се разпознаваш. Така, сега само да ти кажа. Може ли върху същата торта да сложа още ни свещички? Я, прой. Да, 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 да. Чакай, чакай, къде тръгна, бе? Къде тръгна, бе? Върни се тука, бе. Към социалните тръгна. Не, не. Слагай свещички. Така. Още 10 долара. Готово, парите свършиха. Да, ето го, ейчъп. Добре, отиваме да духаме отново свещичките. Браво, моето момиче, браво. Точно така. Давай, порасни. Браво, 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 давай, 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 yes, yes, yes. Работоспособна ли си вече? Така, мисля, че да. Готово, направихме художник, окей. Okay. Ето я. Я да видим детето колко е красиво. Абе, става. Ебати клечката, брат. Еми, то верно тя... е като свещичка. Тя верно е като свещичка. Не забравяй, че тя израсна с две хапки. Така, я да видим, тя в момента е... В училище? Студент? Ще трябва да издържам студент? Абе, това са още пари. Няма ли как да порасна още? Дигай възрастта, дигай възрастта. Нямам пари, чакай, какво да продам? Трябва нещо да продам. Някой... Продай телевизора. Не, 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 няма... Няма да продам телевизора. Чай, ще продам едно... Продавам цвете, това е това цвете.
Не това. 28 долара, готово. Чай са. Хора, нашата дъщеря ще порасне още. А каква е тази? Типа откъде се появи? Джерика. Не ме интересува, каква си, добре? Духай! Как я надежда, Владимирчо? Да, да, да. Радва се на своето сътворение. Готово, порасна. Така. Вече е възрастна. И трябва да изкара пари, нали? Готово! Трябва да си изберем кариера сега. Давай. Със сигурност няма да бъде астронавт. Да, а защо? Човек, учиш изкуство, ето ти. Ето ти изкуство, 20 долара. Млъкни преди. Ще рисува голи хора, виж какво по-хубаво от това. А беше, млъкнеш ли преди да те отрепам, бе. Дай да следа стъпките на баща си. Секретен агент, какво ще кажеш? Не, това е твърде. Секретен агент, бе. Да следва стъпките на баща си. И това значи 9 долара, ние за това ли се грижихме? Аз дарох повече пари за свещички! Никакъв шанс! Не. Поне ли секретен агент? Не! Добре, пейнтър, айде. Ма следващото дете е криминално, не ме интересува. Добре, следващото дете ще стане провал. Обещахме, че това ще бъде добро дете и талантливо и там всичко най-хубаво. Нали, не израсна в щастие, но важно е, че порасна, за разлика от брат си, който беше взет от социалните. Хора, в следващият епизод ще разберете какво ще се случи с свещичка. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!